Аплодисменти за нашето трио. Oh, no.
благодарим ви. Цвети, може да връчиш грамотата на господин Цветков, тъй като той е ръководител на триото. И ще ви помолим да останете за малко на сцената всички, за да ви се порадваме, защото вашите изпълнения са прекрасни. Нека да благодарим на всички самодейци, които взеха участие в 4-тия национален фолклорен фестивал. Нека благодарим на община Червен бряг. Аплодисменти за общината. И аплодисменти за нашия домакин, читалище Никола Йонков Вапцаров, град Червен бряг. Уважаеми самодейци, пазете в душите и сърцата си българския фолклор, носете го и го предавайте. А сега ще оставим 15 минути на журито за малко размисъл и работа и след това ще се обяви награждаването. Хубав ден на всички!